Здравейте, аз съм Иво Куманов и днес ще си говорим за картиране на добива при жътва на слънчоглед. Тук сме ви подготвили едно примерно поле, на което всъщност ясно се вижда, че средният добив е 280 кг при 8,8% влага, но когато се вгледаме внимателно в картата, виждаме, че има зони с над 400 кг. В същото време обаче има и такива зони, които са доста по-нисък добив и те реално свалят значително средния добив за това поле. Дали е важна тази информация? Всеки един от вас разбира каква е нейната ценност. По-важното е как ние стигаме до нея и тук моят колега Елкер ще ви разкаже от полето как ние картираме добива с оборудването на Precision Planting. Казвам се Елкер и съм представител на фирма Nik Electronics в регион Шумен и Силистра. Като днес ще ви разкажем за темата Yield Sense на фирма Precision Planting, която в момента е монтирана на комбайн Lexion 540 при поле с около 700 декара. Жътва на слънчоглед. Това, което ще ви разкажем, е как комбайната картира добива. В момента на комбайната имат монтирани два броя сензора, от които един е сензор за влага, а другият е кинетичен сензор за моментния добив. Сензора за влага отчита текущата влага в полето, за да може най-лесно да се прецени дали са добри условията за жътва. А като кинетичният сензор, който е поставен на зърнения шнек, отчита моментния добив. В момента вътре в комбайната имаме дисплей на Precision Planting, дисплей 2020, с който се отчита моментния добив при жътва. Отделно от това имаме таблет, който посредством интернет изпраща данните в облак, които могат веднага да се видят от друг таблет, който независимо от това къде се намира, стига само да има интернет. Както имаме и монтирана система за управление Trimble Autopilot Electric Motor Drive с мотор на волана, плюс дисплей Trimble GFX 750 с 2 см точност. Ползваме автопилота за водене в редовете, като 2020 дисплея на Precision Planting плюс таблета се ползва за картиране на добива. В момента наблюдаваме различните зони в полето с различен добив, като зелените участъци са с висок добив, червените участъци са с нисък добив, а жълтите участъци с осреднен добив. Системата Yield Sense на Precision Planting е от около 5-6 години вече на пазара. Това е американска система, която в България се тества втора поредна година. Първоначално е тестване на пшеница, сега в момента е тестване на жътва на слънчоглед. В момента наблюдаваме данни от сеитба, които идват от същата система Precision Planting. Тези данни по време на сеитба бяха качени в облак автоматично и съхранени. И сега в момента ясно мога да ги съпоставя с жътвата. Това беше от мен. Абонирайте се за нашия YouTube канал за още интересни видеа.